Имам нужда от освежаване кожата на лицето и ми е интересно какви процедури бихте ми препоръчали. Поред мен при вас ще бъде най-подходящо да започнем с класическо почистване на лице, така че след следващите процедури, които направим, да могат по-дълбоко да въздействат на кожата. С класическото почистване на лице ще почистим поричките и замърсяванията от лицето и ще дезинфекцираме пъпчиците. Спрямо състоянието на кожата ми в момента, колко процедури биха били подходящи и съответно през какъв интервал от време? В принцип, всяка кожа има нужда от почистване. Почистването е хубаво да се прави веднъж в месеца, като резултати от него може да очаквате да редуцираме пъпчиците и да намалим омазняването в кожата. А относно пигментацията, какво може да ме посъветвате? Бих ви препоръчала да направим химичен пилинг биорепил. Той се бори успешно с пигментациите, намаля големината на порите и елиминира акнето. Колко процедури е препоръчително да се направят? Препоръчва се курс от 4 до 6 процедури, като биорепил се прилага веднъж седмично или до 10 дни.